Νομίζεις πως μπορείς να γλιτώσεις? Σε γελάσανε ποντίκι, θα πληρώσεις με δόσεις. Πάρε γόμα и бланко, филакес για να σβήσεις. Звездата му изгря в култовата войнишка комедия «Скатаване и оттърваване». Το κορμί τεντωμένο, η πατρίδα σε καλεί. Той обаче не се главозамая. Не съм актьор. Участвах в един филм, за който написах и саундтрака, но това в никакъв случай не ме прави автоматично актьор. След това дойде хитът «Не спирам да ти угаждам», който го утвърди като номер 1 в гръцката рап и хип-хоп сцена. Когато започнах да се занимавам с този вид музика, нямаше абсолютно никакъв смисъл да мисля за продажби. Занимавам се от много години с тази работа. От тогава, когато този вид музика беше напълно непозната. Поне тук, в Гърция. Започнах да правя записи през 1993-1994 година с много проблеми и трудности. По това време в нашата страна на такъв тип музикално звучение се гледаше като на нещо много странно и прекалено оригинално. Тоест, тогава въпросът за продажбите и за печалбите не ме занимаваше. Занимаваше ме въпросът какво искам аз като музикант и как най-добре мога да го изразя. Като свържем заедно музиката, която обичах да слушам с начина, по който израснах, и квартала, в който израснах, този вид музика беше съвсем естественият ми избор. Поводът да се срещнем с Никос Ворлиотис е «Зум», парчето, което записа с Невена. Един истински балкански хит с много съвременно звучене. Идеята не е моя, а на звукозаписната къща на Невена, Virginia Records. Идеята беше тяхна. След това те намериха парчето на Марио Смога от румънската група Моранди. И едва след това се намери място и за Ниво. Направиха ми предложение, чух парчето и усетих, че това е нещо много интересно, дори предизвикателно за мене. Не бях правил нещо подобно преди, още повече и на английски. За първи път правя рап на английски език. Разбираш ли, за мен това беше начин да си изпробвам възможностите. Ниво е артистичното име на Никос Ворлиотис, който е и продуцент с утвърдена марка в гръцката звукозаписна индустрия. Днес всеки влиза в интернет, слуша музика, сваля музика, придобива музика, независимо дали си плаща или не. Това е много нов феномен, не само в Гърция, а по цял свят. Трудно някой си прави труда да отиде в магазина, за да си купи някой диск. Днес дисковете имат и едно друго предназначение. Те служат и да си сложиш върху тях чашата, с която пиеш вода. Защото дисковете вече се разпространяват навсякъде. С вестници, с писания. Музикантите вече не разчитат на приходи от продажбите на албумите им, а най-вече от изпълненията им на живо, от дейности около музиката, свързани с реклама и с 1000 още други неща. С Ниво се срещаме в студиото, където снима предаването си «Лека нощ Гърция». Водещ на политическо толк-шоу е естествена роля за рапър, който всъщност започва кариерата си като художник на политически карикатури. Отраснах в такава семейна среда, където политическите спорове бяха част от всекидневието ни. Спомням си баща ми и дядо ми да спорят непрекъснато по политически теми, а аз между тях да ги слушам и да се опитвам да разбера защо тези двама души, които имат толкова общи неща, които живеят в една и съща къща и всекидневието им толкова много си прилича, имат едни и същи привички и толкова сходен живот, да се различават толкова колосално в начина, по който разбират политиката. Това ме накара да седна и да се замисля и да търся отговор в себе си. По-късно този отговор естествено стана част от музиката ми и от всичко, което правя. Въпреки възходящата си кариера, която може да се определи само с една дума успех, Ниво не крие, че рядко е доволен от работата си. Аз съм човек, който не търси кой знае колко много от звукозаписната индустрия, но изисквам много от почитателите ми, които слушат моята музика. Търся, искам, преследвам, амбициран съм, те да могат да разберат това, което им казвам. Да го преживеят заедно с мен, да пътешестват заедно с мен. Да се зарадват, да се замислят, да почувстват това, което правя. Това е изцяло въпрос на емоции, на чувства, на усещане. Това е моята цел като музикант.
А на своите нови български почитатели той написа: когато дойдох в България, открих култура и целеустременост. Пожелавам в следващите години и двете да пътуват по света. Собич, Ниво. Κι αν νομίζεις πως μπορείς να γλιτώσεις, σε γελάσανε ποντίκι, θα πληρώσεις με δόσεις. Πάρε γόμα ή μπλάνκο, φυλακές για να σβήσεις, και σφουγγάρι με χλωρίνη το βεζένα για λύσεις. Το κεφάλι ψηλά, το κορμί τεντωμένο, η πατρίδα σε...